Милан срещу Интер, дербито на Милано и на Италия, идва в момент, в който и двата отбора се представят добре, макар че в миналия кръг усети хикса на Милан при гостуването на Сасуоло. Поне за мен Милан, въпреки че стана шампион, говорили сме го много, по-скоро заради грешките на Интер и на Наполи, нали, на по-ранен етап през миналия сезон. Милан все още не е отбор, който да бъде доминиращ и да постига много-много дълги серии без загуба или пък споредни победи. Хикс-хикс, първо по време, крайен резултат за много висок коефициент. Дайте да опитаме тук да видим дали ще се получи.